Продължава да бъде заплашвана Ясмин. Продължавам да бъда заплашван аз. Продължава да бъдат заплашвани един неограничен кръг от хора. Нямам друго обяснение, след като 3 пъти подавам една и съща молба, на която нямам отговор. Къде е майката? Вместо да ходи да дава интервюта и да обяснява, че дъщеря й си пие лекарствата, да иземе телефона и да види. Ти нямаш право да ми говориш за морал в никакъв случай. Новото е, че нещата ескалират все повече и все повече и все повече. Здравейте, вие гледате Минутите с адвоката. Какво ще разгледаме в днешния епизод? Делото срещу Ясмин Кирилова от майката на психично болното лице. Жалбата до Софийска адвокатска колегия, написана най-вероятно от колежката от Пловдив срещу мен. За това, че аз съм тормозил психично болното лице. Че аз не я познавам. Няма как да я тормоза. Нито имам нейн телефон, нито я следвам в социалните мрежи, нито имам някакъв контакт с нея. А от другата страна, какво имаме? Една петиция в интернет, в която са разписали над 4000 човека срещу това тя да бъде настанена за лечение в психиатрично заведение. Какво ново се случи от предното видео до сега? Новото е, че нещата ескалират все повече и все повече и все повече. Продължава да се качват сторита, продължава да бъде заплашвана Ясмин, продължавам да бъда заплашван аз, продължава да бъдат заплашвани един неограничен кръг от хора. В смисъл, на ден получавам може би 10 на 15 човека, едни и същи са в момента, срещу които се е насочило цялото внимание на Гергана. Защо институциите, защо майката, защо адвокатката? За Бога, не вижда ли какъв човек представлява? Когато писа жалбата срещу мен и ми обясняваш за морал и за етика в адвокатската колегия, какво е твоето морално и етично отношение да покараш психично болно лице да подписва жалба, която не е чело? Ще кажете откъде го знаеш. Ще ви го покажа. Ето в този скриншот е отговора. Тук Герганчето си признава, че тя си е платила на адвокатката и само подписва и че не е чела никаква жалба. Което значи, че жалбата е писана, така да нарека, моя колежка. Което малко ми е обидно в интерес на истината. Да ми обяснява тя на мен за морал и за етика, да ми обяснява в жалбата, че аз съм се рекламирал. Къде видяхте моя реклама? Къде видяхте моя телефон или да си предлагам моята услуга? Нима ползването на социални мрежи, било YouTube, Instagram или Facebook, е забранено? Че тя дори рекламата, съгласно закона за адвокатурата, не е забранено. Защото измениха, уважаема колежки или уважаеми колега, измениха закона за адвокатурата и вече няма законова забрана. Но въпреки, че няма, аз не се рекламирам. Така че ти нямаш право да ми говориш за морал в никакъв случай. Защото това, което си написала в жалбата, е неетично и неморално. Да накараш едно психично болно лице, което е освидетелствано категорично, че е с шизофрения. Новите събития са, освен сигнала до Софийска адвокатска колегия, за който съм повече от убеден, че нищо няма да стане. Запомнете го, уважаеми колеги от Пловдив. Убеден съм, тъй като няма абсолютно никакво законово, правно и морално и етично основание. Но въпреки всичко съм си дал обясненията и съм предоставил всички скриншотове на психично болното лице, което обижда не само Ясмин, и мен и моето семейство. Другото ново нещо интересно, което може би сте го пропуснали, е заведеното наказателно дело от частен характер. Майката на психично болното лице е завела частна тъжба срещу Ясмин. Все още не сме я получили. Тънеме в блаженно неведение какво пише в тази тъжба. Най-вероятно е за обида или за клевета. Няма за какво друго да е. Но що за наглост трябва да проявиш и да искаш ти жертвата на твоята дъщеря да я съдиш? Защо? За какво да я съдиш? Аз не виждам и не намирам абсолютно никакво основание. Но най-вероятно етиката и морала на пловдивски колега е стимулиран финансово, ги е накарал по някакъв начин да заведат тази безмислена частна тъжба. Как ли според вас би реагирал районния съд, районния съдия, когато види всички скриншотове и видеоклипове спрямо Ясмин Кирилова и спрямо мен, да кажем? Аз мога да ги покажа. Въобще не ме притеснява това.
Аз поех една абсолютна доза негативизъм, като бях с ясното съзнание, че още в самото начало така ще се случи. Но както в първият, всъщност той не е първият, в предходният епизод, казах, че не съм се оплашил и сега го заявявам по същия начин, че не ме е страх нито от нея, нито от майка й, нито от моралната и етична колежка, която услужливо пише жалби нагоре и надолу, без никакво правно основание, само и само да угоди на психично болното лице. Къде е парадоксалното? Парадоксалното е, че Герганчето не може да носи наказателна и гражданска отговорност и не може да бъде съдена. Но същевременно тя може да подписва жалби. Виждате ли в какъв правен абсурд сме? Значи тя може да води срещу нас дела, но ние не може да завеждаме срещу нея, защото тя не разбирала свойството и значението на постъпките си спрямо становището на психолозите и психиатрите. Как да излезем от този правен абсурд? Имам решение. Трети път го отправям този апел към административния ръководител на Пловдивската районна прокуратура с молба, разбира се, да бъде внесена искова молба в съда, с която да сложат под запрещение това лице, за да можем и ние простосмъртните, тези обикновените пострадали хора, да можем да си ангажираме по някакъв начин правата. Да й покажем какво е дело и да й покажем как можем и ние да завеждаме дела от частен характер или искове по член 45 от ЗЗД, да кажем. Но на този етап сме ограничени от тази възможност, защото лицето не е, както казах, нито гражданско, нито наказателно отговорно. Но мисля, че в един по-късен момент и на това нещо ще намерим решение. Решението ли? Решението може би ще мине, както предния път, през Върховна касационна прокуратура, като отнесем въпроса до главния прокурор, за да окаже на районната прокуратура да си изпълни задълженията и ангажиментите, защото на практика не хленча само аз или Ясмин. Поне 20 човека на мен са ми известни, които са пострадали. Звучи абсурдно, но почвам да се съмнявам, че районната прокуратура в Пловдив най-вероятно не знае как да напише исковата молба, за да може бъде поставено под запрещение това лице. Нямам друго обяснение, след като 3 пъти подаваме една и съща молба, на която нямам отговор. И понеже, когато говоря за този казус, ми прелитат различни мисли, връщайки се в различни събития. Та по въпросното дело, което вече мина второто заседание, 2 пъти отправяме молба Ясмин Кирилова да бъде разпитана като свидетел. Като едно от лицата, което е най-много пострадало. Никаква обратна връзка нямаме оттам. Разбирам, че нашата основна героиня не е червения пират. Тя е обикновеното Гери от Пловдив. Обаче, пък и тези, които са от другата страна, нито сме депутати, нито сме министри, нито сме съдии. Защо да ни обръщат внимание? Ние може да си живееме с тази психоза, защото сме си свикнали. Тя Ясмин от 2 години сутрин се събужда с около 1000 обаждания от скрит номер и с 10 сторита, в които кълне нея, детето, мъжа и семейството и така. Пък и аз попривикнах, често да ви кажа. Даже ще ми стане скучно в един момент, ако я отняма. Но пък от друга страна, поглеждайки чисто хуманно на нещата, и като изключим иронията, това момиче има нужда от лечение. И това не е мое мнение. Това е мнението на голяма част от обществото. Последователи на Ясмин направиха една петиция в един сайт peticia.com, ако не се лъжа, в който за по-малко от 2 дни, за по-малко от 48 часа, има над 4000 човека, които се подписаха в подкрепа това лице да бъде настанено за лечение. Това какво ви говори в крайна сметка? Какво трябва да направим? Едни от последните сторита преди делото, 2 дни или мисля, че ден преди делото, които ми бяха изпратени, защото аз абсолютно не проявявам никакъв интерес към въпросното лице, тъй като считам, че не заслужава такова внимание, бяха как тя обясняваше, че пътувала за Димитровград, за да убие Ясмин и детето. И качваше ни цветущи сторита как пътува, как вече стига в Димитровград. И в действителност, ако този човек, при положение, че е освидетелстван, ако действително е тръгнал с това намерение, каква е тази неадекватност от страна на полицията, прокуратурата,
пък било той от съда. И това за мен е неадекватно. Аз от декември месец лично аз го търпя, Ясмин го търпи от 2 години. Дъвчем едно и също. За голяма част от хората от аудиторията всичко стана банално. Всеки казва, едно и също, какво толкова? Хубаво де, като какво толкова, защо не си предоставите вашия телефон и вашите данни и снимките на вашето семейство и оставете това същество да почва да качва обиди, клевети, какво ли още не. И да се събуждате всяка сутрин с клетви за децата ви. Разберете, че за тази част от хората, за които вече е станало банално, може да спрете и да не го гледате и да не се интересувате. Но мога да ви кажа, че голяма част от хората продължават да се интересуват и да бъдат съпричастни с този проблем. Изключваме, че в социалните мрежи има над 1200-300 човека, които следят въпросния казус. Петицията, която ви казах, че има над 4000 човека, които са се подписали за много кратък период от време. За по-малко от 48 часа. И какво повече от това? Това е достатъчно признание, че хората подкрепят нормалния човек. Аз, разбира се, в качеството ми на адвокат и в качеството ми на обикновен гражданин, защото адвоката не е нищо по-различно от обикновения човек, подхождам с разбиране, че това момиче има нужда от лечение. Ама и предния път попитах, къде е майката? Къде е майката? Вместо да ходи да дава интервюта и да обяснява, че дъщеря й си пие лекарствата, да иземе телефона и да види в последните 15 минути за Бога какви глупости е качила спрямо Ясмин, спрямо други хора, които не искам да споменавам имената, които не желаят обществено да бъдат оповестени. Пък и спрямо мен. Толкова ли е трудно? Взимаш телефона на дъщерята и го виждаш. Или те е страх. Майката не осъзнава в каква опасност живее с това лице. И дано не се случи най-лошото в един момент и всички да съжаляват и да казват, тези хора имаха право, имаха основание. Драги приятели, искам да разберете, че не се оплаквам, нито аз, нито Ясмин, нито Хленчиме, но в обобщение ще ви кажа, че няма да спра да си търся правата, нито тези на Ясмин, защото все пак аз съм неин пълномощник и докато тя не ми оттегли пълномощията, аз няма да се оплаша нито от една психично болна, нито от нейната майка, нито пък от нейната адвокатка, която най-вероятно е писерушката с жалбите. Така че ще настоявам прокуратурата да внесе искова молба, да я постави под запрещение. Ще настоявам това лице да бъде настанено за лечение, защото аз считам, че тя има нужда от това. Може да нямам експертни знания, но това, което виждам, че тя няма абсолютно никакво чувство за самокритичност, нито пак за страх от институциите, е достатъчно основание да се приеме, че има нужда докторите да се погрижат за нея. Чисто физически тя има нужда от това нещо, а не е нашата фикс идея. И понеже гледам, че масово в YouTube е много модерно да се каже, да не забравите, ако ви е харесало това видео, да се абонирате и да ударите камбанката, която да ви напомни за всяко следващо видео. Това го правя, може би, то е малко като клише. Обаче гледам всички го правят, затова реших и аз да го запиша по този начин. Да не забравяйте да се абонирате.